Гледай какво го е направило, бе, брато. Риба с човешки зъби от всяк. Хора, се едно спахме в трансформатор. Се едно си във файт с козлодой. Реактора. Като бомба е харчим гръцки ток на поразия. Само вижте какво се случва тук. По 20 ампера. Да ми няма, 10 няма за 2 дена, както обикновено с 2 ампера го зарежеш. Целихме на време и днес, реката е спокойна. Другите видове риби, които търсихме като сом, рядка европейска змьорка, така и не ги открихме, но не сме и подготвени толкова за тях. При положение, че излизат лавраци и кефали на повърхностни примамки, мисля, че всички други риби изчезват. Това просто е най-невероятното удоволствие да ловите на повърхностни примамки. Буквално съм заредил 40 топ лотера в кутията. И само сменявам, според условията и според това, което искате, има голямо значение каква примамка ще сложите и най-вече как ще я водите. Първия ден ги размазахме на един локър на Savage Gear Slapa, искаше само на него, само бърза и агресивна проводка. След обяд, самито, бавна, мазна, като за щука, ляво-дясно, ляво-дясно, изобщо много разнообразен и интересен риболов. А като видите как примамката ви се взлюбява, се едно някой е хвърлил пиратка върху нея, удоволствието е наистина огромно. Помпим лодката, пренасяме целия катун и влизаме. Ай! Ето си топалката, 100 лева, цената се покачва, понеже веднага я подгони, имаше удар. Преди 2 минути ти я предложих for free, ти не иска, сега. Как не взеха ония локър, дед ти ми каза на Онър, дебелия, дед приличие на самите, оня ще я свърши работа. Ето там къде тръгна, ето там къде метна Румен. Епа то един се спока, един ще излезеш. Имам по-добра батерия от варта. Направо го. Оу. Това е хубав. Това е хубав. Я пусни тази камера. Пусни камерата. Оу, глигане. Глигане, бро. Агресия. Оу. Не, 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 леле. Мори му, че трябва кеп и риба. И риба. Оу, той е добър. 2-3 кила. Е, не го дръжи, той си излиза. Ей, отдолу под него има, отдолу под него има. Отдолу под него има. Пляскайте. Браво, бе. Сега ще го делим. Сега ще го делим. Той е... Не, не, пусни го долу, пусти. Двамата се. Държ го здраво. Двамата ли? И двамата, бе. Ще го делим. Оп, тебе ти се откачи. Леле, леле. И аз само извади това. Ще го пълне, сега. Ей, купи си връзка, че ще ха ти паднат очилата и ще ти продам една за 100 лева. Давай го. Айде, свиньо. Леле, леле. А? Пукаш лодката. Гуси, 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 генг. Добър старт на деня с една 60-ка. Слаб локъра направо в гърлото. Уникална риба. Ело до магазина ти дам една връзка. Чай, че ще влей в това. Няма в конете. Чай, че ми излезе това, бе. Излезе ми, че бъна под това. Трябва ми... Абе, за дръжката, бе. Май флей в клони. Трябва да си там. Майка му скъса. Ама е ти скъса, защото ти имаше... Такова, брат, имаше брада. Влезе в клони. Кога е съм имал брада? На флорото. Много хубав лаврак. Хубав беше, аз не мога да го бърна. А, не, той като е на твърда връзка и се освобождава. Или викаш да си седи там с примамката. Абе, ай сега малък голем. Пустите мерчока. Риба. Още една, докато другата е кепа. Чакай пак, докато говориш. Пак на слаб волкер. Ти изваря един хубав. Ей. Кара го в кепа, да. Да, бе. То си влезна самичък. Дадох ви шанс, докато снимам другия. Не мога да чакаш толкова много. Не мога да чакам толкова много. Давах ви шанс 2 минути и фанах 2 за 2 минути. Сега чакам изгрева да се снимаме с
с хубавата риба. Фемили лидъра ми скина. Бияча е тук при мене. Още го държиш за релайз това, ли? Това е бияча при мен. Държа го за, за снимка. Ето го бебе лавратчето, което хванах, докато чакам изгрева. Една минута, първото мятане след големия. Ей, Цецо, дойде голден ауър. Хоп! Е там я хиба. 2 килограма и половина. При мамката. А? Последвам и пак. Тъпите куки. Да, да, аз не го усетих. Не, ама затъпени са му куките от лавраци. То не мога ги пробия вече, я ги задържи. Те се изкривиха. Дали от куките, бе, Цецо? А, не мога, те няма една с една, бе. Не е лапнал. Те лавраците ги изправаха. Твоята агресия не мога да лапна добре. Да, да, с моята агресия, ама... Него. А? Не, бе, това са потерини. Много хубава риба изтървах. Ей, го е, човек. Това е за тези гони потерините под нас. Майка, а, ето я мрежата. Куките, куките, то е хубав, я пусни камерата. То е хубав. Сега лаби нещо. Еми, даде на такова. Само дръж. То е голем. Ковнахме огромна риба, хора. Ох, май се откачи. Не, тука, ох. Чай, че изтръпна, бе, знаеш как лаби. Не, само мене снина. Оооо, го станим. Обаче е леко закачен отвън. Сега ще го откача. Не, той до сега... Ох, котио! Той е огромен, хора. Огромен, сигурно е към 3 кила. Добре. Сигурно е към 3 кила. Ей! Сам си влезнава в кеп. Огромна риба. Огромна риба. Така изпляка, че направо се стресне. Отново на слаб пенсила. И хубавото, че като зе, вече с нови куки, че старите изпуснаха един такъв. Ето, спортен лаврак. Това ми достави невероятно удоволствие, този лаврак. Вижте му устата. Огромна, огромна риба. Айде сега да го връщаме, то да стане още по-голям. Даже няма да се снимаме с нея, че имаме снимки на много по-големи. Не изяждайте мечтите си, изчакайте ги да станат по 5-10 кила да ви остават още по-голямо удоволствие. Ай! Боти това вън, аз го бутам него. Има едно умрело лагне тук. Аре, бе. Да, бе, там, виж. Ти какво видят? Едно шиле. Ние ще го умрело. Това е шиле. Вън сме от дървото. Аз се жертвам да викна големия. Фърли ли пръски, иначе си ти. А само се да и гледам човек как го води и че го водеше точно как трябва. Браво, бе! Тигър! Ей! То е хубав! Ковно изтърниш. Да, хубав и се бори. Ама ти оцели баш местото. Аз само викаме сега, ако не има риба. Е, това му е играта, човек. Слаб, да пръска в пръски и спираш три пъти. Абе, ти поне един малък, нема ли я фанеш това сега, бе? Това нема под 2-3 кило. Аз ги лови само големи. Той ги лови само големи. Дебни само да вика. И той зе. Ама той зе този цвят, дете за големите. А? О, да. Такива последваници силно всека риба си имал да се последнява. Е, така, слабва. Гръмни, бе. Ето го, хора, и пак удари на Savage Gear слаб. Това, ако се научите да го водите като хората, е убийство. Вижте колко е плоско, да, като румката. Колко е плоско и като хвърля едни яки пръски и става убийство. Само сванете играта малко по-агресивно и правите другите зрители. Еко. Той барби ли е лаврак беше? Голям ли бе? Да, бе. Последва ли те? Да, човек. Аз снимах, ама знам да не съм го хвалял. Беше много хубав, като на мелката подобен.
Човек, гледай как го е изгризало, бе. Е, това са змиорките. Те имат зъби и те гризат така. Тая промена. Пипи рим, брате. Ето, хванах го. Откачи се. Ево, кълве. Ево пак. Хоп, закачи го и се откачи. Ей, гледай какво го е направило, бе, брато. Гледай. Усмукало го е. Ама, е изправило и куката. Какво е това, бе? Гледай какви зъби има гадни, бе. Като пираня, бе, брат. Изстрелям. Гледай го. Всяко мятане силикона го няма. Това няма фиш единица, направо силикона го убива. Е, тук очото на... Ей, очото на Инджов е изправено. Сложи нещо ефтино. Цецо го хвана, Цецо го хвана. Цецо го хвана. Цецо го хвана. Браво, видяхме какво ни яде силиконите. Браво, бе, Цецо. Точно тия гадове и на морето и го ядат. Открихме пакосник. Я дай да го видя. Ах ти! Колко фиша замина. Колко фиша изяде ти с твоите запчета. Ти с твоите запчета. Ах ти гадно спари. Гадона с малка уста обаче. И гледай как го е тако. Ау, какви зъби има кът на пирания. Е такова закачих и аз вчера на финиша там. Ах ти, ето го и кик трика. Ето та още та. Долу на големия вир. Нали ти казах, че е нещо различно. Е, тая рибка, хора, ни изяде над 10 силикона, обаче упорствахме и видяхме за какво става въпрос. Я... Ау, те са като човешки зъби. Браво, бе, Цецо. Вижте, хора, ето какви са зъбите и затова режат. Буквално са като риба с човешки зъби от всяка. Да, бе. Нали ви не е как са човешки зъби, бе, човек? Да, видя ли? Да, виждали са? Край. Са били измьорки, еми са били точно тия рибки с човешките зъби. Направо преполовяват силикона, така че измьорки явно трябва да търсим на стръв. Нямаме друг избор, но няма да се откажем, ако трябваше да идем друг път, ако не хванем сега. А за сцопването излезе. Беше много хубав овраг. Беше голема гърбина, ама. Не беше от кьоравите по 5-6 кг. Ама не иска да довърши започнатото. Принципно не харесвам риболова от лодка, обаче най-якият риболов след този от брега е дрифт с лодка и си мятате, все едно сте на спининг. Няма тролене, няма джигване на едно място, просто мятате при мамката нон-стоп под дървета, общо взето все едно обикаляте десетки километри. Карах го направо под дървото. И аз докато вързвам бира. Ти къв букук си, как ми взе рибата, ми гони два пъти. Аз докато вързвам. Той е хубав, голям. Хубав ли е? Голям. Голям ли е, бе? От тук го виждам. И открадна ли му го? А дали ме напсува, а? Ей, аз докато вързвам бира. Оооо! Това буца. Голям. Така че е много лекичко. Не, лекичко, до е хубаво. Леле! То е огромен, брат. Айде. Браво, бе. Браво, бе. Баси прасето. Се големи ли ще ги лова, бе? Ма и аз това си чуя. Ти дребен нямаш. При мамката 100 лева? Пеми 100 лева. Сега като не иска да си я купиш в магазина, ще я продам на место, ама иначе няма да ловиш. Аз му го дигнах и той ми го открадна. Къво кук, че и закачил в дървото. Че закачи. И шляпа. Падна до него. И му го взе после. Пореден добър лаврак. Ей, той е колко, брат? 50-60 см риба. Може би е към 30 кг. И си купете, хора, от по-евтината примамка от магазина. На Гьова струва 100 лева. Е, 100 лева, брат, аз ти казах в магазина, викам, вземи с лапа, лови ги ти, не. Сега тука на дебело, иначе зрител. Само е тук, ще си тук. Уй, бей! Уй, бей! Ей, как ме наръга! Ама, най-обича да каже вече пред свършен факт, бягай, тръгвам, аз вече съм паднал, той вика, тръгвам. Казахте 2 секунди преди това. Да, да, 2 секунди, ти каза, като каза, бягай, аз вече го сетих куките в гърба си. Това беше голямо ти, такъв дет не сме виждали. Да. Клон, клян. Слаб. Клян, биг чъп.
това като преди малко пляна. Ооо, това е трофито за дрипа. Обаче сбори като лаврак. Ей, това ми спасти едно откачане. Избяга без снимка. Мукиндаш. Тие може са някакви отровни, ще разберем. Майко, лефери са копеле. Ти видели ли го? Видели ли го колко големо беше, бе? Паси лефера, брат. Не бе, да, чукна ме. Аз го усетих на напора. Не го взе. Мали с 0,26, а беше 4-5 кила рил. Фанем още 2-3 трофейки, мога ходим на плаши, гърмиме озаки и калмараки. Този път постъпихме мъдро и решихме да излеземе на време към 1-1 и нещо. Преди да умреме от жега, в момента е 32 градуса. Вчера направихме тая грешка да останем от сутринта до вечерта и направо се разбихме резултат, кой знае какъв нямаше след обяда. Може да видите предишния клип и трофейния лаврак. А сега, след хубавия риболов, идвайте с мен да ви воля на кръчма и на плаж. Ай! Да, от те сганах този път, направо миниатюр. Това е за 8-ми път. Вместо да сме с лодката в реката още, решихме този път да релакснем след обяда, след добрия риболов, да не си развалиме вкуса след обяда. Айде на здраве за успешните излети, момчета. Добър риболов, все така да се. Все така да се. Добре, че си тръгнахме на време и не останахме с лодката, защото щеше ни затрещи адската буря, са вали и гърми. И може би точно там, където бяхме ние, вали и гърми и трещи най-яко. Добре, че излезнахме, защото щеше да стане още по-екстремен риболова. Радвам се, че бяхте с мен и в това приключение. А то дори още не е свършило, защото утре продължаваме. На връщане ще отидем на някой гьол, може би да половим щуки или костури. Зависи на къде ни отвее вятъра. Така че ударете бутона subscribe за още рибарски приключения. Ай!